Book 2 15 Плодове и хранителни продукти. И хранителни продукти. Имам една ягода. Имам една ягода. Имам едно киви и една диня. Имам едно киви и една диня. Имам един портокал и един грейпфрут. Имам един портокал и един грейпфрут. Имам една ябълка и едно манго. Имам една ябълка и едно манго. Имам един банан и един ананас. Имам един банан и един ананас. Аз правя плодова салата. Аз правя плодова салата. Аз ям препечена филия. Аз ям препечена филия. Аз ям препечена филия с масло. Аз ям препечена филия с масло. Аз ям препечена филия с масло и мармалад. Аз ям препечена филия с масло и мармалад. Аз ям сандвич. Аз ям сандвич. Аз ям сандвич с маргарин. Аз ям сандвич с маргарин. Аз ям сандвич с маргарин и домат. Аз ям сандвич с маргарин и домат. Трябват ни хляб и ориз. Трябват ни хляб и ориз. Трябват ни риба и месо за скара. Трябват ни риба и месо за скара. Трябват ни пица и спагети. Трябват ни пица и спагети. Какво още ни трябва? Какво още ни трябва? Трябват ни моркови и домати за супата. Трябват ни моркови и домати за супата. Къде има супермаркет? Къде има супермаркет? За книгата и текста, моля идете на страницата www.book2.de.